20 точки за оркестъра. Поредими пен. Само вечерек и житеке. Е принцеса, че и за Елена кралицата. Еша. Елена. Продължаваме, дами и господа. Беше поздрави за младежите. И отговорът е също така.
от бомбата за малко и най-красиво семейство. Гунчо, чичото, отхраши ти му 40 лева. Живи, здрави! Шамата! Нашият грел на шамата. Четири се! Шестет лева Шифидров! 10 точки за оркестера! От шамата за Чичо Симушко Бабе, за Чичо Симфетакис и най-яката компания с ноча веки за баци, бомбата шампиона нашия приятел и всички от компанията. Може, може! Perché facile bruciata come te va Maria Продължаваме, дами и господа! Сашо 40! Красив ли аз имам пол? Най-то проблем! Дурчата ти! За малото семейство от Кончето! За кого и комата и всички прекрасни гости, дори и роди бари касиерка. Айде му брат, леша. Дека ти кача му тук. Браво, шампион. Браво, шампион. Нашият приятел Кончето 50 лева и 10 точки с оркестра. Леша. Yeah.
От решил специално за Динката, за малото семейство и за цялата фамилия. Четката 20. И за всички гости. Разчистете танци, иначе ще дарява тук. Айде куклички, айде принцеси. Айде фамилията, фамилията кукличия. Младоженката къде е? Е, тук ли си? Булката ще иска, не знам. Един яки очек от оркестъра. От майката специално за най-красивата булка, за най-красивия младоженец.
И за всички прекрасни гости, айде на дансинга, родителите на булката. 20 точки за оркестъра. Yes, sir. Сиски. Босе. Отговаряме на 100%!